добре, топката е достигната от футболиста на домакините. Георги Минчев в минути влезе и срещу Уетър за около 40 минути. Сега Алфа Конте с възможност за стреля, прави гол, 1-0 за Локомотив. Алфа Конте вдига публиката на стадион Лаута на крака с попадение, което може да значи 3 точки и 9-ти пореден успех за Локомотив Пловдив. Успех, който да затвърди първата позиция на смърфовете